Кое ви мотивира да влезете в политиката и в борбата за местната власт? Години наред наблюдавам града как постепенно затъва. Хората ходят по улиците с наведени глави, уморени, отекчени. Усмивката по лицата им все по-рядко се забелязва. Това много ме натъжава и в същия момент ме и мотивира и ми дава сили да се опитам да направя нещо повече от това, което правя. Не съм пропущал избори от как демокрацията дойде, но виждам, че това не е достатъчно и че мога да бъда по-полезен за града. Създал съм успешна фирма от нулата и съм я издигнал на едно от челните места в страната, в бранша, без обществени поръчки, без санирания, без далавери, с труд и с креативност. Това ми дава до голяма степен увереност, че ще мога да постигна нещо и в общината, защото смятам, че всеки един от нас има обществен дълг и всеки според възможностите си трябва да го упражни този дълг. Кои според вас са най-наболелите проблеми на община Хасково? Общината има много проблеми, като почнем от уличните задръствания, лошото качество на водата, липсата на канализация в редица квартали, бездомните кучета, липсата на възможност за реализация на младите хора в града, което води до друг проблем, обезлюдяването на града. Проблемите са много, но ако трябва да се задълбочиме кой е най-големия проблем, най-големият проблем е, че в тази община не постъпват средства, с които да бъдат решавани тия проблеми. Средства не постъпват, защото няма инвестиции. Общината не се стреми да генерира приходи по никакъв начин. И оттам заключението е, че най-големия проблем е некомпетентното управление. Кои според вас са пропуските на досегашното общинско ръководство? Ти влезе. До някъде отговорих на този въпрос, но ръководство, ако мога въобще така да я ползвам тая дума ръководство, най-големия пропуск на това ръководство е, че сегашният кмет Станислав Дейчев, той е номиниран и избран от една авторитарна партия, която го харесва и го избира заради едно основно качество – послушание и липса съответно на собствено мнение. Тази партия не мисли за решаването на проблемите на града и за по-доброто битие на хасковлии. Тази партия основно мисли за решаване на своите лични проблеми, на своето ръководство и подобряване съответно на състоянието им. Чудесен пример за това е предишният кмет Добри Беливанов, номиниран и избран от тази партия, впоследствие отказал да сътрудничи в ограбването на бюджета. Партията оттегля доверието си от него и решава да го накаже. Бламира го в Общинския съвет, лишава Хасково от всякакви ПМС-та
и приходи допълнителни и го наказва. И наказва и хасковлии. Лично аз за едно непослушно дете не бих наказал цял клас или цяла гимназия. С какво ще бъдете полезен за Хасково, ако станете общински съветник? Безкомпромисен съм по отношение на корупцията и бюрокрацията. Знам, че това е почти невъзможна задача, но аз и моите съмишленици ще посетим огромна част от времето си, силите и енергията, за да решим този проблем или поне да го сведем до минимум. Купуването и продаването на гласове е престъпление.